Добър ден. Добър ден. Искам нещо за глава. Главосчупин, мисля, че беше. Да нямате предвид антиглавоболин? Точно така. Да. Имаме антиглавоболин, но той е с рецепта. Чак пък с рецепт. Да, не може без рецепт. Трябва да ви го предпише лекар. Чак пък лекар. Моята фризьорка страда от страхотно главоболие и само антиглавоболин я оправя. Казвам, вземи си едно хапченце, веднага ще те вдигне на крака и наистина помага. Да, разбира се. Факт е, че антиглавоболинът изключително много облегчава болката, но трябва да ви види лекар и да ви каже, че точно от антиглавоболин имате нужда. Ама чак пък толкова. Моята фризьорка... Да, разбира се, фризьорката. Аз от своя страна мога да ви предложа едно изключително интересно решение. Просто тези кичури, които стърчат, изключително много ме дразнят. Ако поставим това така и това го сложим тук, това можем да го фиксираме и тези кичури няма да дразнят по този начин. Ама ви не сте фризьор. Чак пък фризьор. Чел съм списанието и интересувам се от темата. Всъщност фармацевтът не е просто продавач с бяла престилка, а специалист, който може да ви консултира по всички въпроси, свързани с медикаментите, в случай, че на вас не ви се занимава 5 години да учите над 50 учебни дисциплини и евентуално все пак да се наджаскате с някакви химични съединения, от които да умрете в адски мъки.